Ето идват и участниците от Форт Бояр. Нека да видим какво ще ни кажат сега. Здравейте, здравейте. Заповядайте. Кажете ми, какво стана? Защо загубихте тази игра? Тя ви беше в кърпа вързана. Нямам никаква представа. Наистина, уж всичко беше наред. Взехме толкова много злато от съкровищницата, обаче това е положението. И на нас ни е тъпо, обаче това е. Не знам какво стана точно. Утре дано всичко да е наред. Дано. Благодаря ви. Чао. Благодаря ви, успех. Swans? Госпожата пита къде са и лебедите. Hmm? Госпожата пита къде са и лебедите. Автограф на билета за мача. Християна. Вие от България специално за мача, тук ли дойдохте? Анча, от Горна Оряховица. Ей, сектора, скъпичък билет сте си купила. Антони, аз той мъжа ми го купи. Браво на мъжа ви, той къде е? А в котела. А, няма ли да гледа мач? А, не, той изтърси билета за мача. Ой, Собич ли бе? Даченце! Ох, миличък! Какво да направя сега, като се щупи кръка точно когато дойдохме на почивка в Анталия? Какво да направя? Нямам късмет. Да, нямаш късмет. Що не влезеш да си изкъпаш морето? Знаеш ли колко добре ще се чувстваш? Да само къпа? Да. Хайде влез да си изкъпаш. Добре. Хайде, миличък, айде. Айде, моето дете. О, лекичко, лекичко. Ето.
Ето ти и тази. Лекичко, лекичко, лекичко. Добре. Леко, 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 леко. Не. Много е студена водата. Добър ден, аз съм Невена Бузукова, тази годишна участничка във Форт Бояр от екипа на Ламинут. Всички са против мен, всички са против мен на този Форт Бояр. Всички! Като почнеш от джуджета, значи всичко мога да приживея. Как бяха там? Пастюрел и пастет. Значи мога да преживея всичко в този живот. Обаче някакви хора, високи 1,20 м, да ме гледат така отгоре, това не мога да го понеса. Ей сега, бе! Мацай тя, уж ми е приятелка. Миналия ден, точно преди да влезем в клетката при тигрите, ме намаза цялата с кайма, да сме изяли мен, да не едат нея. А татко капитан, какъв капитан? Бе да преплува океан, глупости, дебело недоразумение с брада, капитан бил. Преди да се качим в лодката, ме пита, ти можеш ли да плуваш, бомиличка? Викам, да, разбира се, аз плувам като русалка, ето такава. Той като ме изгяка в океана, ми каза, сега плувай сама до форта, защото лодката няма места. Какво да ви говоря, това всички ме мразят на този форт. Айде, че лодката идва, айде. И Мусур Шелф, и той е срещу мен. Всички са срещу мене. Да, само гледат ми смашка самочувствието. Значи, забелязахте ли как гледа? Поглеждаме, гледа с какви обици съм закачила на форта и хоп, веднага ги слага същите. Да ме потиска, да. А скорпионите, те пък ме изкарват извън мен, също като наката. И той зодия скорпион. Само че неговото жило е по-голямо и по-остро и по-отровно. А бе, какво ви говоря? А за змиите, змиите въобще да не ви казвам. И те, значи, и те си имат тактика, и те са си наговорили. Уж хладнокръвни такива, студенокръвни, обаче като мина покрай подземието им и веднага млъкват. Спират да съскат. Да ми покажат, че аз съм една от тях. Разбирате ли? И аз една от тях, ния. Всички. Ай! Всички са срещу мен. Всички до един. Аз и оно и оно и водещото момченцето. Митко. И той срещу мен и той ме занася. Значи като застанем пред вратата за някое изпитание, аз вече съм се опнала като струна на гадулка, готова за всичко. Той ме тупа по рамото и ми вика, готова ли си да ти врътна часовника? Викам, готова съм. И той идва и ми врътна часовника на ръката. Бандит. Абе нещо в главата му тик-така. Всички ми се смеят. Всички ме мразят. Всички. Да, всички са против мен. И навсякъде лабул. Лабул. И той срещу мене. Къде да се обърна, тук лабул. Там лабул имам. Чувството, че форта е направен не от камъни, но от лабули. А обаче ние с Филиндрата станахме много добри приятели. То момичето много добро, много разбрано. И то като мене. Гледа три диви тигъра, аз, две деца и един див мъж. И но, аз им разкажи, брата. Аз ще отида, ще разбера с какво ги храня аз тези диви тигри. И на тези всичките дето тук срещу мене, ще им разказа аз. Всичко ще им разказа. Ела. Както казват французойките, когато сапун ти влезе в очите, няма значение с какъв аромат е. Ох, щипе ме, мацо. Какво да прави, бе? Кире! Какво правиш, бе? Кран! Ей, марава, бе, кран! Това ти ли си, або са променил, бе? Не се, смених и ми за малко, да. Ей. Ти ли си се променил обаче? Същия мамут, къвто беше спорно, такъв си сега. Защото обичам да ям. Само смених ювката с спагети. И сега ти какво тук у Италия ли риташ? Да, тук у Италия ритам в едно клубче ръкацители. Я по-стопване.
Е, добре де, хубаво. Какво правиш тук в Рим? Еми, дойдох да говоря с папата. Защото ми казаха, че да риташ футболче в неделя било грях. И понеже ние в нашото клубче ритаме всяка неделя, нали? Дойдох да говоря с него. И той какво ти каза? Е, па, какво ми каза? Каза ми, че така както аз ритам, то било грях и през седмицата. Колко е голям? Еми, големичък е. Ой, как стърчи! Еми, стърчи. Направо не мога да повярвам, че е истински. А ти какво очакваш? Даже може да го пипнеш, ако искаш. А няма ли да мръднева? Ще мръдне да има и малко търпение. Здравейте. Още като ви видях и нещо вътре в мен трепна. Съжалявам се, жени ни мъже не разговарям. Здравейте отново. Още с това ви видях, нещо наистина в мен е трепна. Да. Браво, днеска... Ти се представи най-добре. Извади най-много бояри. Можеше поне да ги сложиш в кантара. Ама нищо, другия път. Това не е добре. Даже е много зле. Заплати кога? А? Виж сега, ние вече сме в Европейския съюз. А в Европейския съюз доброто винаги побеждава злото. При правилно финансиране, да. Ya.
Мерси. Мерси. Благодаря. А, мерси. Да, да. Искам да ти кажа, че френските ресторанти са уникални. Менюто им е толкова вкусно, че... Наистина? Да. Де меню? Мерси. Мерси. Вкусно е. Това се запиеме. Така! Абе, човек, ти така ли смяташ да пазиш утре мача с италианците? А, така, така. Как така? Еми, значи, едни момчета дойдоха от Палермо, деца родом от Сицилия, и ме убедиха, че така трябва да играя. Че така ще спечели аз, ще спечели отбора, ще спечелиш и ти, бе, тренер. Сериозно, бе, гледай се, гледай, пази се. Айде! Тренер! Давай, да, че можеш. Знам. Аре, майко. Айде. Да. Аре, пич. Готов ли си? Както казват в Ирландия, ако хоризонта е вертикален, значи ти си хоризонтален. Като гледам Краля Слънце, колко е величествен, колко е импозантен, колко е монархически. Сещам се за бившето си гадже. Дето го зарязах заради теб. Аз пък като му гледам коня и се сещам за майка ти. Кво искаш? Айде да вървим. Какъв му е голям. И черен. И рунтав. Калеко ми имаше същия. Моля. Същия му беше. А. И от него оплешивя. Е, б***ч.
Момчета, айде за бъд да прости. Айде. Айде. Тъжна работа. Много, много, много тъжна. Много тъжна работа. Айде. Айде. Лека му пръст. Оф. Млад човек да си отиде така без време. Три деца имаше. И едното със сигурност беше негово. Ма тя тази жена му е лесна. Тя ще се оправи. А, как ще се оправи жена му, бе? Ти пък ще се оправи. Ще се оправи, тя ще се оправи. Именно, защото е лесна. Той затова горкички е на времето замина на горбет в Австрия. Да не го разнася тук хората, че тая жена му хойка като пиян моряк в отпуск. Знаеш какова работа си намери, бе? Лили, електротехник в пивоварна. И знаеш колко пари изкарваше? Толкова, ето виж го. Знаеш колко много пари изкарваше? На родата му тук моментално и се дигна жизнения стандарт. Кола си купиха, плочки в банята сложиха, wow. Даже покрива на кокошарника смених. Абе, заживяха на широко, като кападжия с реституция. Ама защото той човека пращаше. Половината си заплата моментално изпращаше. Другата половина живееше, а третата си отпустяваше. Кво да прави? Душицата златна. Да не мислиш, че му е било много лесно в пустата Австрия. Даже си спомням на времето, като замина от немския, знаеше само един гутен так. И за него си мислеше миличкият, че е някаква засукана псовня. Ама се научи. Научи се, бе. И немския научи, и да работи се научи, и да не пие в работно време се научи. Ами ти знаеш колко е трудно за един мъж да работи в бирена фабрика и на обяд да си прокарва сандвича с лимонада. Ама той обаче устиска. Удържана напана като депутатска вила на свлачище. Какво се смееш, бе? И какво стана след това? Отиде си млад и зелен. Е, това е. Как точно? Много тъжна история, бе, нека. Много тъжна. Абе, качил се да сменя някаква изгоряла кружка точно над казана с бирата. Защото те пъти австрийците изгорели кружки не търпят. Те не са като при нас. Тук от 100 кружки, две сегат една мига и никой не обръща внимание. Там изгорели кружка се сменя на секундата. Като треньор в А-група. Та качил се да сменя кружката и подхлъзнал се нещо, оплел се. Абе, с две думи паднал казана с бирата и се удавил. Е, толкова не е бързо се отишъл. Не се е мъчил. Но... Не се е мъчил. 2 часа се е давил горкичкия. Как 2 часа, бе? Еми е така, много му дошла бирата и на 3 пъти излиза от казана да пикае. Много тъжно, тъжно. Много тъжно, добре, се разстроих. Лека му пръст. Ой, се разтреперих. Ох, по-добре. Иди една цигара, бе. Седни отново, седни отново. Само не ми минавай с тия номера. Или минаваш на български, или край. Казвай сега къде е пътя за Акропола. Веднага! На български! Сега дай тухли за задник. Ай, тренер! А?
то от червения ли утрешения е централния нападател на мача? А, той, той. А. Малко бавничък ми се вижда, тромав пък и не е ли много едър, бе? А, не, не, нищо му няма. Обаче знаеш как стреля? Много е точен. Всеки изстрел във вратата му е гол. Да, бе. Да, бе. Да, бе. Иди го пробвай, ако искаш. Ей, централното нападателче! Айде те види, моля да вкарваш. Ала да те пробвам. Бил си голяма работа нещо. Айде. Добър ден. Ами, тук ритъм вече у Италия. Аз бая зор видях, докато си уредиме договор, че с някое местно отборче, ама успях, успях. Защото се заслужава. Заслужава си, защото футбола в Италия много се различава от футбола в България. Различава се като шведска тройка от шведска маса. Ей, така се различава. Заповядайте, ще ви разведа. Айде. Да вземем едно традиционно явление, като подбоят върху съдиите. Значи, у нашата група В, ако не набият съдията до средата на мача, все едно мача не се е играл. А тук в групата си в Италия, съдиите не ги бият. Ето верно, преди да излязат на терен, съдиите си попълват завещанието и го заверяват нотариално, ама тук не ги бият съдиите, защото футбола от България и футбола в Италия се различават много. Много се различават, направо се различават като кама сутра от мама сутрин. Айде! И човек трябва да се съобразява. Особено ако иска да се разправя с противника. Значи аз докато играех в България, избирах си някой от другия отбор и му шивах два шамара още в съблекалните. Ей така за авторитет. Обаче тук не е така. Тук ако искаш да нариташ някой, трябва да го направиш директно и конкретно на терена. Обаче на мен тази работа не ми се отдава. Не, че нямам желание, просто трудно ги целим. Защото обикновено тукашните бегат много бързо, а пък аз съм зле с ритането. Ейш, внимай! И защо? Не, какво се лъжим? Не съм Бербатов. Даже и на Бербатов обратно не съм. Аз не искам да се подценявам, нали? Ама ако на Бербата баба му излизаше поне веднъж месечно делите на теренчето да тренира, сигурно и тя ще теж да се справя по-добре от мене. Ама важното е, че аз имам железен договор. А тук договорите ги уважават. Договорите се уважават и тренерите се уважават. Колкото и да са некадърни. Значи да вземем то уважаем господин, дет ни е треньор в момента. Хич не го разбира горкия футбола. Значи аз по принцип не обичам да говорим лошо за треньорите, ама не смятам да си променям принципите заради този тъп и нещастен гъс, ама не го разбира футбола. Значи ако бехме в България, до сега стопоти да е излетел от отбора, като ръждив куршум открива фобърка, ама тук понеже го уважават и го държат, защото футбола в Италия се различава от футбола в България. Различава се като вакцинация от кастрация. Тук, например, играем при всеки атмосферни условия. Играем при 60 градуса на сянка, при 20 градуса под нулата, дъжд, сняг, градушка, сограшица, да играе, мача се играе. Даже миналата седмица такъв дъжд ни валя, че и статуите пред Колизеума отвориха чадъри. Да, ама ние мача си играхме. Играхме си мач след това, даже и победихме. Изненадахме ги във второто полувреме с контратаки, защото играхме от към плитката страна на терена. Голям дъж праска, ама ние се раздадохме. Що не? Оп! Аларма. Както и да е, раздадохме се. Раздадохме се, защото и заплатите ни ги раздават редовно и легално. Което е най-голямата разлика между българския и италианския футбол. Не знам дали знаете, ама заплатите на футболистите в България ги раздават нарядко и на черно.
Абе, изобщо всичко тук е по-уредено. Даже уредените мачове са по-уредени от нашите уредени мачове. Айде. Затова дойдох да ритам тук. Щото обичам да ми е уредено и щото ми се някъде трябва да поддържам форма, докато ми дойде и на мен време да стана треньор на националния отбор по футбол на България. И тогава ще видя в квалификациите, аджеба, има ли разлика между българския и италианския футбол. Но до тогава има времето така. Ще ритаме тук. Айде, всичко хубаво! Томото седи! Както казват в Рим, пешеходците се делят на два вида. Бързи и мъртви. Мнозина от вас сигурно се питат дали си е заслужавало да идват чак в Холандия, за да участват специално разработената за българи програма за отслабване. Уверявам ви, направили сте отличен избор. За седмица ще отслабнете с 5 кг. Аз отивам да вечерям. С вас ще се видим утре сутринта, когато аз закуся. Ако тази вечер ви се стори изключително мъчителна, си мислете за следващия ден, когато ще ви направим клизма. И ще поседите няколко часа в сауната, традиционната холандска сауна с баров аромат. Международен център за здравословно хранене. Тайната на холандската красота. Отслабвате 5 кг на седмица. Искаме това! Искаме това! Пише в това, бе! Какво искаш ти? Не го пишеш! Marietta monta in gondola che mi te porta al lido. Dino che non me fido, gli massa un impostor. Cosa te dici coppo a, perché c'è il pebo schietto. Ti mastro cambasetto, per pispegarmi il cuore. E ti che ti che ti che ti внимание, готови ли сте? Начало! Айде, времето тече, моля те. Страхме е! Е, какво толкова страшно? Няма страшно. Ами ако тигъра влезе при мене, е, толкова ли те е страх от тигри? Айде. Да, много ме е страх, особено от тигри. Нищо, няма страшно. Те са опитомени, дресирани, няма страшно. Давай! Какво става, бе, Дашко? Какво правиш? Ik weet een heel klein plekje gronds, daar waar die molen staat, waar ik mijn allerliefste vond, waarvoor mijn hart is laat. Ik zag hem voor de eerste keer aan de oever van de vlieg. En sinds die tijd kom ik er nog, die plek vergeet ik niet. Добър ден, аз съм Петрана Бакърджиева и предавам специално за вас от стадион Сан Кардинале, където ще вземем едно интервю от нашият национал Спиридон Кривокраков. И естествено започваме се на добра новина и това е, че треньорският щаб е избрал господин Кривокраков за новият капитан на отбора. Ето виждам, че той идва към мен. Господин Кривокраков, добър ден.
Здравей желаем! Кажете ми, добре ли се чувствате в ролята си на капитан? Тъверно! В ролята си на капитан аз се чувствам твърде добре. Сега, някои от съотборниците ми твърдат, че аз малко съм се вживял в тази роля, повече отколкото трябва, но аз на подобен въпрос бих отговорил съвсем не. Защото според мен капитанът трябва да си е капитан. Важното е ние да гледаме целите право в очите с ранение на средата и да поеме предизвикателствата на нощ с унищожаване на врага. Разбрахте ли ме? Е, верно. Свободно. Благодаря. Аз бях Петрана Бакърджиева. Благодаря ви и до нови срещи. Майо Волео, гранде, макина... До дечи цола. Цола, къде е цола? Цола, цола, цола. Когато италианец си навехне ръката, получава говорен дефект. Пет звезден хотел Анталия. Стига, моля ви. Моля ви. Моля ви. Каква мръсотия? Не, как не ви е срам? Пет звезден хотел в Анталия. Как не ви е срам? Ужас! Много българи ма идват тук. Да, да, да. Почти 100% българи. Много рядко идват от други страни. А, да, да. Ма нещо са недоволни от хотела, май. От обслужването. Това е чистачка. И е недоволна не от хотела, а от туристите. А. Заповядайте, заповядайте. Весело изкарване. Прият. Да, супара ще го взем. Да. Ще ме спънеш, Бен. Значи, мамицата ми се разгони в този Люксембург. Ма, гледай се, виж, той Люксембург е малка страна. Люксембург е малка страна, ама ако не е чистиш ти. Мамиците ми се разгонят. Начало. Айде, Мацо, бързо, бързо! Бързо, Мацо, нямаш време! Давай, Мацо! Виж къде е ключа! Някъде трябва да има ключ, той е важен. Къде, къде? Трябва да вземеш ключа! Па право погледни! Давай, видях го! Видях го! Ай, ай, ключ, ай, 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 Какво бе? Ключа? Който бе? Я... Ключ! А! Колега? Yes. Ти откъде си? Денката Левена. Кукът Левено, питам те, откъде си? Ти, ти, откъде си? А... Ай, ти име, а почне лава. Чакай, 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 чакай. Чакай, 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 чакай. А! Узо! А? Не, узо, не. Узо дринк, не. Узо. А, не, а, та, узо. Е, там има една таверничка, си черпиш. По още едно. А? Айде! Купа, ела, купа! Па-па-па-па-па-па-па, времето изтече! Time over, over! Край, over!
ти. Писна ми вече. Но масажира се тука за две години напред. Стигва на това. И трябва още половин час. Ти ще заберем пари да изкараме до края на сезона в Анталия. Верно? Да, бе, мото. Айде, камон, следващия. Кой ми дей? Айде, бе, няма да чакам цял ден. Айде сега, започвай. Не. Горе, from the beginning. From the beginning. Айде, че нямаш много време. Здраве! Ще воля взема един стол. Сори? Да взема столче. А чер? Of course. Това ли бе? Слушай, ма. Здраве. Здраве, ма. Ма как? Може за кръг. Не, какво си така? Да извидиш на страни. Както казват французите, ако жените не оказваха съпротива, Кама сутра щеше да е много по-чънка. Готови ли сте? Начало! Айде, бързо! Бързо, няма време! Да ви не виждам нищо да видяш ли ключ? Не! Погледнете хубаво! Потърси! Видях един на стената! Давай, вземай го! Взимай го! Не мога да го измъсна! Абе, дърпай силно, бе! Нямаш време, бе! Айде, давай! Дърпай силно! Нямаш време, бе! Силно! Айде, браво! Какво това, Милена? Ключ? Електрически. Но само това имаше ключ. Значи ли си го видяла? Ахо! Айде,